Музика за 6 клас. Шопска фолклорна област. Към Шопската фолклорна област спадат Шуплука, западните покрайнини на България и Граово, което идва от думичката Грахово. Ето я отбелязана на картата на България. В следващото джобче има картончета с инструменти, които се използват в Шопската фолклорна област. Например, окарина. Също така гадулка, двоянка, гайда, тъпан, тамбура и дудук. Някои от най-известните изпълнители в Шопската фолклорна област са Гюрга Пинджурова, Павел Сираков, Снежана Борисова. Хорът на бистришките баби, Кремена Станчева, Славка Секутова. Да видим какво е характерно за хората в Шопската фолклорна област. Натрисане или трептене на тялото от кръста нагоре. Ситни движения, съсредоточени в краката. Характерни са сложните стъпки. Остротата на движенията. И буйните хора. А хората са четворно хоро, петрунино хоро, ръченица, копаница, самоковско хоро и граовско хоро. Някои по-известни песни са Заспала е стана чичина, Марко коси трева детелина или Марко коси трева детелина, Що ми домилело, Вземи ме вело, Ой шопе шопе, Ке мене ми дрънка, Дилмано дилберо. Всъщност в Шопската фолклорна област имаме всички видове песни. Обредни, които се пеят по празниците. Трудови, които се пеят на полето, например. Епични, кралимарковски песни. Трапезни песни, които се пеят на трапезата. Сватовски песни. Седенкарски песни. Характерно е двугласното пеене. Носията в Шопската фолклорна област е белодрешна, но на места се срещат и чернодрешни. Някои изследователи смятат река Струма за разделителната линия между бялата и черната носия в България. Ето това е нашата книжка, посветена на Шопската фолклорна област.